така да го напъртам. От информационно обслужване, както и от представители на ЦИК, бивши и настоящи членове на различни партии при това, твърдят, че до сега софтуерният продукт винаги е бил безпогрешен, така е направен, че до него връзка почти няма и до сега на ниво преброител никога не е имало никаква манипулация и още няма възможност за такива. Дали споделят това твърдение? И второ, от ЦИК обясниха, че именно ако отворят софтуерния код, тогава може да стане някаква манипулация, тъй като всеки може да влезе, а сега тази възможност е доста по-малко. Как ще го коментирате? Ако аз изцяло подкрепям разбирането, че до сега е нямало никакви проблеми, само че никога до сега не се е налагало председателя на борда да си подаде оставката заради съмнение, че такива проблеми може да има. Това е част от политическия контекст. И в този смисъл, за да може да се свали напрежението и да се дадат достатъчно доказателства, че всъщност няма никакъв начин да бъде манипулиран резултата през софтуера, за това беше направено и това предложение. А по отношение на това дали някой може да манипулира резултатите, аз ви цитирах какво казва самият изпълнителен директор на информационно обслужване пред медиите, че няма никакъв технически проблем това да бъде направено, че те не се притесняват включително от това някои, както членове на комисията се притесняват след това кода да не бъде използван, откраднат и така нататък, защото на тях им се налага за всички нови избори да пишат, да модифицират кода, тъй като има различна методология, просто по различен начин се разпределят гласове за местни, национални, европейски и така нататък избори. Аз се осланям на позицията на изпълнителния директор. Той не е изказал и представители на информационно, поправете ме ако греша, не са изказали позиция, че има заплаха за сигурността на системата, защото когато ние задавахме към тях въпросите си, те ни казаха, че системата физически изцяло недостъпна. Така че аз разчитам на техните отговори. Ако все пак в членовете на ЦИК продължава да има съмнение в нашата недобросъвестност, което е, нали, основният аргумент, който те използват, когато отказват да направят това, е нека да го отворят след изборите. Например, какъвто е белгийския опит, който аз ви показах. Но това, че Михаил Константинов прави предложение пред гражданския борд, сега ще ли го прочета, че ще поощри през някаква награда разработването на методика, ще поощри разглеждането на случаи, в които методиката зацикля и се налага задействане на параграф 2 от нейните заключителни разпоредби. Моят въпрос е, има ли случаи, в които методологията зацикля? Много ви моля, искам да задам въпроса, които въобще изборите няма да бъдат признати. Един сигнал искам да ви дам. Изборите въобще може би няма да бъдат признати от чужбина. Мога ли да го задам? Задайте го. Проблема е такъв. На 29 март тази година има се неуспешен опит за преврат. Това не го казвам аз. Това го казвам... опит за преврат, неуспешен опит за преврат. Това е сигнал, алармиран и до главния прокурор. Това не го казвам аз, това го казвам Демитър в пресата, това го казват и предатели на Атака. Случая с Йовчев и с Казаков е категоричен. Сега, искам това да ви кажа, че... Може ли само секунда, понеже ще ми обясните за атентата, обаче намерих това, Любо, което търсих. Това е изявление пак на господин Константинов. Аз лично препоръчам горещо на ЦИК да не го публикува, става въпрос за кода. Това е пред стандарт, интервю. Защото когато го публикува, веднага ще се появят 100 версии, които смятат по различен начин. Това не мога да си представя как ще стане. Няма български хакер, който да не си поиграе с source кода и после да каже ЦИК това, ЦИК онова.
Иначе никой не може да каже, че това е сорс-кодът на комисията, защото той стои в запечатан плик. И това. Аз и моите асистенти отдавна сме създали свой код. Информационно обслужване си е направила друг код. Кодът зависи от стила на програмиста. Общо между всички тези кодове е, че произвеждат едни и същи резултати при едни и същи данни. Понеделник аз и мои колеги ще обявим конкурс за написване на код. Какво означава това? Тук няма съмнение за технически проблеми, проблем на сигурността. Тук има съмнение, че някой ще дискутира качеството на работата на някой друг. Аз поне това разбирам до момента. Благодаря ви, ще имам ли думата или няма? Това за атентата смятам да го не атентата, не съм казал атентата, казах преврат. Преврат, добре. Да, преврат, да дадем възможност на колегата. Дайте възможност да кажа. Въобще няма да се... Изборите въобще няма да бъдат анулирани. Това ви давам този сигнал. И това е до главния прокурор. Не до вас. Окей, добре. Господине, вие колко пресконференции ще обиколите с тия глупости и кога ще спрете да ви занимавате? Като има хора, които са научили само да ползат без да летат, ще ви запознавам. Това, което е тук, е официално. Добре, добре. Официално. Вие готови ли сте сега да участвате все пак в този конкурс? Нема никакво време, затова ви го давам това и тези, които го официално сме го написали. И да напишете собствен код, собствена програма, която след изборите да проверите, тъй като аз също смятам, че по-важно е самата база данни, самите... Моля да успеем. Мога ли успех да пуснеш програма? Добре. А сега се готово по-файлите. Благодаря много. Та въпрос е дали вие сте готови да напишете собствена програма, нов код изцяло в този, който да провери дали това получено от информационно обслужване и крайните данни са същите с тези, които вие бихте имали, тъй като аз не разбирам много от това, но доколкото знам, примерно операционната система Linux, тя е с отворен код, оттам нататък всеки го взима и има 20 вида Linux след това. И оттам нататък действително е възможно с един код да се направят две програми, които да дадат различни резултати и по-важно... Нали трябва да са еднакви резултатите, ако се спазва една и съща методика? Ами, има някакви... Ако няма бъгове, ако няма проблем в алгоритмите. Не проблем, че самия код е една основа на програмата, от само нататък, то не е цялата... Въпрос е в крайна сметка изходите данните, тези, които ще бъдат публикувани от всяка една секция, сканираното копия. Да, това нещо да се вкара в съвсем отделна програма, написана от вас или от който иде, и да се види дали резултатът ще е същия с това, което е получено от информационно или не. Тогава, според мен, вече ще има голям проблем. Ето вие сам го казвате, за да няма различни програми, писани от различни хора, които да вадят различни резултати и да има проблем по отношение на честността и да се смъкне напрежението, трябва да се отвори кода, да знаем върху какво работим всички, а не да има различни софтуери на базата на една и съща методика, които в един момент, ако алгоритъмът зацикля, както тук е написано, би могло действително да има проблем. Ние не сме обсъждали варианта да пишем код и да правим програма, очакваме да видим какъв конкурс ще обяви Михаил Константинов и тогава ще разсъждаваме върху този въпрос. Това е моят отговор. Вие ще напишете ли програма? Не, аз не съм програмист. Не, дали? Ми той излиза, че с граждански ресурс ние всички трябва да напишем всички отделни програми, които да сравняваме помежду си. Нали разбирате, че това е малко нерационално като подход, според мен. При положение, че кода, в крайна сметка, ако сме стигнали, сме довели разговора до тук, може да бъде отворен след изборите. И тогава ще разговаряме отново. Или пък да се направи независим одит. Само, че нито едното, нито другото, каквото и да било предложение в момента не се приема. Всички предложения се отхвърлят без аргументи и основно с нападки към нас, че ние сме недобронамерени. И без формални решения, за да могат да се отговорят. Да, и без включително да ни връчат някакво свое писмо или отговор, с което ние да се запознаем. Едно искам изявление да направя. Ние сме добронамерени към Централната избирателна комисия и към всяка българска институция и сме заинтересовани в много голяма степен тези избори да протекат максимално честно,
открито и прозрачно. Не търсим бъгове в системата, за да нагнетяваме допълнително и без малко обстановката, която и без друго не е спокойна. Напротив, след като има подадена оставка, след като политически лидери на партии превръщат това в тема и в залог за честността на процеса, е нормално институциите да предприемат някакви действия, за да свалят това напрежение, а не да действат обратно на това. С някакви нападки ad hominem, нали, към нас, всъщност да се избягва отговора на въпроса какво правим. Ми добре, ако няма да има публичен достъп, нека да има независим одит. Има компании, които са специализирани в това, могат да го направят и да дадат много висока гаранция. Но пак ви подчертавам, какво означава да се направи методика, както казва господин Константинов, ще поощри разглеждането на случая и тази методика, в която методиката за цикля, извинете, софтуер, не мога да разбера това. Това е неговото предложение до борда. Лично бях на пресконференция, на която те представиха. И ние бяхме там. Да. Те говориха това, което вие казвате, с решение на ЦИК, когато зацикля, нали, той взима някакво, появява се последна инстанция. Може би има предвид чисто физическо грешка на въвеждане на оператора, примерно, не, или не. Някакво такова зацикляне. Не става въпрос за това. Записано е за неуредените в тази методика случаи. За неуредените в тази... За неуредените в тази методика случаи ЦИК се произнася с решение. А пък предложението на Константинов, за да си го изясните, ще го прочета. Така, в обществото възникна дискусия за това дали да бъде обявен публично официалния код за разпределяне на резултатите от гласуването. Кодът, разработен от информационно обслужване, ще бъде предаден на ЦИК на 24 април, което ще решава въпроса за неговото разпространение. Независимо от това, група български математици и информатици ще обявим конкурс за написване на най-добър компютърен код, реализиращ методиката на ЦИК, публикувана на сайта на ЦИК, за определяне на резултатите от гласуването за народни представители на 12 май. И сега внимавайте, ще се поощри разглеждането на случаите, в които методиката зацикля и се налага в параграф 2 от заключителните разпоредби. В конкурса могат да участват ученици и студенти от 21 годишна възраст. Това методиката за цикля, може би трябва да го попитаме по-конкретно какво има предвид. Какво е това за цикляне? Тъй като аз пак казвам, не съм сигурен, че става дума за софтуерно за цикляне или за цикляне от рода на две различни цифри, въведени от ВРИК и в ЦИК, после които има несъответствие и системата за цикля реално. Тя казва, тук нещо става, след което идват тези от ЦИК и казват, приемаме тази цифра за вярата. А вие в представянето на софтуера чухте ли хипотеза за зацикляне тогава? Кой как да е изпасне чух? Беше ми много объркано, честно казано, но разбрах, че когато има, да речем, 12 или 21, това са грешки. Това не е да зацикли методологията. Алгоритъма да зацикли означава в един момент да не може да се разпределят мандати. Примерно, има такъв случай, който е доказан и това беше предмет на делото. Не могат да се разпределят... Значи алгоритъма спира и не мога да разпределя мандати, когато няма остатъци, при нулеви остатъци. Тоест има чисто теоретично хипотеза, изложена от жалбоподателя Стефан Манов пред Върховния съд, която подлага алгоритъма на съмнение. Но това са много, много сложни в момента за обяснение неща. Те трябва специално да бъдат дискутирани, а ние не можем да влезем в дискусия с ЦИК. Защото просто те не ни дават възможност да нито да зададем въпросите си, нито да разговаряме с специалисти, които да заемат позиция. Ако вие сте бил на представянето, информационно обслужване, какво казвате? Казаха, че от тяхна страна няма проблем. И не казаха, че съществуват някакви рискове за сигурността. Това щеше да бъде първото, което щеше да бъде споменато от тях, ако такъв риск съществува. Въобще ли те са изпълнители, ЦИК им поръчват някакви? Не, говорим за има или няма риск. Благодаря на всички.